trip. Just sit back and light a split with this and don't slip on a funky dope track, jump back. Майте паци, май ги имаш. Ма по-нататък. Май. А можеш да влезем тука? Oh, what a shit! То се спомня точно зад мен. Аз го... Фа, мен! Оу, като говорим за големите. Оу! Ето, то ми е любимия. Аре бе, ти кварт. То не ни дава преминаме през това. Пайжината. А не, дава не. Той тако. То маха пайжината. Между очите на циклопа, бе. Да, между кръката. Между устата. Между устата, бе. Между... Ема това е възможно, между другото, ако го правиш на Alien. Има ли. От Alien vs Predator. Тук ми тръг... Тук дойдох, Venom. Са те, абе, те мухи изобщо, може ли ги убиеме? Абе, тук ще убих. Трябва да ги убием. Абе, това така ли ми се трои са лайна? О, това пуска такова, бе, броня. Виж къде пусна. Но това не са лайна, това са такива. Тогава що мухите летат около него? Оо, наистина, браво, Venom. Е отровна гъва, в смисъл, мухите обичат тези неща. Отровна гъва, разрезана с нож. Еми, да. Кой би разрезал отровна гъва с нож? Али раза ще кажа. Тук има цигара, бе. Да. Това от друг ъгъл ми прича на нещо. Ето е сгасено в флайн. What the fuck, Horatio, брато. Това тук ми причаше на нещо друго, ама е да кара. Едно яко сгасени цигари, бе. А, аз съм момиче, аз не трябва пуша, бе. Абе, сега ще го запълваме го е с това, бе. О, вижте са. А, ти мога да го вземеш, не? Ай, вземи го. Къде е ти? О, виж как го... О, ма гъл, чекай. Искам аз да го взема, да видят хората как го взимаш. Не, бе, аз го взем. Да, искам аз да... Аре, аз ще го взема, че го запазиш. Само аз искам го взема дома. Не. Ноп. Аре, бе. Аре, не, бе. Аре, остави го, бе. Аз си го държа. В ръката ли падна? А, не. А, де? Аз си го държа. А, е, там бе, ето го. Да, искам да го държа за малко, стой го. Е, бат, йотите, тот. Е, там ще го държиш, е тук, само... Аре, стига ми залеха на скайп, бе. Държа го, е сяко. Е, защо ще го дам чаши уста. Еле, държ. Гърле, не ме интересува звънът ми на скайп, не ме интересува. Да го запаля ли? Да. Аре, стига, бе, скайп. Скачи. What the... Трябва пак да е там, май. Аре, супер, кога ти го вземе, ако ти се взема. Аз мисля, че трябва да се щупат гъбите и скачи върху някой от тя. Ау, Ех, парит, друго. Е, бе, тук може като се отириш, е тук да скочи и го запалиш, бе. Саше ще дое. Това, ако беше наистина, даже можеш да се фана за въженството, е, бе. Аре, стига звънеха, бе, бати на хауните, бе. Но тогава имаш и гъби. Аз да съм да почуваш. Аре, качи се там. Аз да съм да почуваш. Аре, дай. Аре. Не мога. Аре, тук е омага, отскачи. Не мога с тежка артилерия съм. Дай тогава мен. Че? Те е шивани петари. Чакай, Venom, аз ще се качи и ми го подай. Чай, имам идея. Оу, шит! Мале, то, Venom, а? Ей, бе. Оу, шит, запалих се. О, ма гъл, бе, Fire to Respawn. Ето защо имам Fire to Respawn. Къде ти е ти това? То се взриви веднага. То се взриви веднага, бе, що така? Не знам що. Ето, затова сме умрели. Оу. Бизон! Добре, че не влезнах. Бизон! Там има бая бъдинки. Знаме, много жалко, ти не мога умрат посмъртно. А, те вече спреха разпалят на скайп. Ай ги те, дед, плюват шит. Абе, така бе, не знам що какво правя. Тук спавяме такива ракети само напред. Абе, то може да се наведеш и да им минеш под отровата, бе. Значи аз ще се навеждам и с шотгън. Но му може да се наведеш. Ами трябва минеш точно до тях обаче. Той вече ги няма, радайте. Оу, шит. Ама са идват уж по-гъдни. А не футбол, бе, Бербатов. Бербатов. Берба. Бележи, бе. Оу, шит.
Бербато. Мене трябваше да показвам. Ежи, мадафак. О, майко. Абе, някой само аз ги виждам тия зад нас, или? А. Аз ги виждам те пред нас, не тия зад нас. Каза, брато. Е, са тука се стих един бос. О, и аз се стих един бос, много бобо. Аз се стих много. Много ме кефи тоя бос. Ама дай, първо трябва да убием всички глупости. Тук ми трябва само ни папагали и ще им кажа аз. Бам. Това ниво много нахално, защото трябва да избием всички. Абе, сега ще видите. Омага, носорог, изкараме кога. А, много са жалки ти носороги, бе. Преди в стария сериал сам бех пояк. Виж, че са даже някакви такива фалшиви. Навиваем. No shit. Оу! Фо ста тука, бе? Типа, вижте са... О, а, така ли ще се разправим с тебе? А ти дификулта. Да, тоя носорог е много жалко. Бута те и после бяга. Ах, не мога спре после като те бутна. Писна ми от вещици, бе. Писна ми от тежки да бие спирачките. Писна ми, бе. Трябват ни узита за вещи. Писна ми, бе. Не узита, помпи. Точно с помпи, с два удара с помпи. Я с помпи вещите, не знаеш как ги мускам гледа са. Пуф! Много целих, пум. Мани, па! Не знам за вещици, обаче аз тук носорозите почти ги избих. Ах, на 190 кръв съм аз, не знам вие. Хайде, Торо, Торо, давай. Аре, мри, бе. Та вещица е хакер. О, тая, в скобки 20 000 вещици ли имаш преди? Всичките вещици са хакер, гледай какво си летат тука като някакви пичове. Ама не мога ги оцелиш, бе. Точно затова взимаш Узи. Бе. Не Узи, помпа. Точно с Узи, защото... Ай, бе. Преди нацепиш с помпата много мазно, е, та са ще умре, его. Или да ги нацелиш с помпата много точно или с Узито да ги натрошиш. Да, с помпата ги нацел. А с Узито, защото малко по-лес. Тъпо прасе, ела тук, бе, тиш. Мога, мега сърце. Абе, забивай да визгледате ли нещо интересно в Сириус сам. Не мога презареждаш, тия трябва играта ти презарежда, със сети. Да. Това е яко. О, холи шит. О, холи шит. И е така, мога си, е така, ако си с Infinity, ама мога си стреляш колко си искаш, е така. Без да спираш. Yes. Аре, бе. А, кой си оставил ябълката, бе? Дела вещето, дела. Мри, бе, Рапунцел. Мри, бе, Дависа, бе. Ара, бе. Ара, бе. Оу, шит. Ела така, бе, нещо срещу. Аз съм на 195 кръв, без да съм си взял якото сърце. Да, аз съм на 170, без да съм взимал сърце. Май. За сърцето по средата ли говорите? Да, не, не съм го взимал. Нали има един тъп паяк, дето ще го кастрирам, бе. Оу, Джизус. Ще кастрираш паяци. Да. Интересна професия, мен. Значи, интересно сега дали ще мога да го бия по... О, не, а, по негърския начин. Аре. Резачка, вече, брато. Клетката. Ай, малки паци има. Тексаско клане, for the win. Е, това тоф им трябва да го гледам. Е, не си ли го гледал, леле, аз съм гледал и двата. Гледал съм го, аз съм гледал само едно. Иска си избира и оригиналния и ремейк съм гледал. Ма много, много брутален, няма смисъл гледаш. И няма голям смисъл в него. Това е като петък 13 почти. Само, и то петък 13 е... Old school, смисъл. Да, да, ма това е новия ремейк. Окей, чуете ли сега ехото? Не. Окей. Окей, аре биеме толкова си и викам да спираме, защото... Оу, шит! Ей, това, нали знаете само какви държат такива неща? О, ес! Взеха това. То ще го нагазариме. О, цветенцата! О, то ще разбие това. Това повлезе вътре ли, бе? Аз разбивам цветенцата, хора. Аз мускам по него. Да, и аз ще разбия цветенцата. Е, да, само един ще стреля по него. Аз ще стреля, аз разбих цветенцата. Е там. Не мога убия. А, ето. Ай са къркай, бе. Грузил. Каса. Каза се грузофил, бе. Грузил, бе. Грузил. Грузофил. Аре, мри, бе. Мале, това как стреля.
Това е доста... Не, не мога оцели. Това е доста ретарното това да видях, гей. What the fuck прави та, бе? Уоу. Аз няма спирам бия поне, пошил го убихме. Yes. Гъджи е. Доста превезен, чилава. Убихме го. А не умри, бе, какво бягаш, нещастно. Yes, добре. Ние се продължаваме другия път. Кое? Другия път е дал ще едно да ми е това. Не, не, аз трябва да ставам. Ами, хубаво, значи ще продължаваме другия път, трябва да се гледах тия глупости. Ай.